Продължаваме анализа на политическите събития. Казвам добър вечер на Жельо Бойчев, член на Националния съвет на БСП. Здравейте. Здравейте. Сега, модерна стана думата ревизия тази седмица. Чухте и преди вас Димитър Главчев. Доста сериозни стрелички си хвърляте ГЕРБ и БСП. Вие ще правите ли ревизия между другото на служебното правителство, защото ГЕРБ се заканиха, че могат да направят подобна ревизия, ако разбира се спечелят избори и те се съставят правителство? Всяко едно правителство има отговорност към българските граждани. И има задължение да изнася истината. Така че това е за моето разбиране такова. Каквито и да злоупотреби, нямат никакво значение кой е бил на вас и кой ги е правил. Границата отдавна е премината и българските граждани по никакъв начин не могат да приемат такъв тип поведение на управляващите. И това е един от големите проблеми, който имаме в момента. Този, бих нарекъл, липса на справедливост в българското общество. Тя идва именно от това. И на защото, защото се вижда, че се разхищава ресурс, вижда се, че има корупция и злоупотреба с примерно средства финансови, а се оказва, че няма отговорност. Че няма значение. Служебно правителство, било на Борисов и други. От тук нататък всички тази направят извода, че времето свърши. Каквото било, било от тук нататък. Някой си мисли, че може да продължава по този начин. Просто трябва да ви кажа, че няма да стане. Затова... Мен ми направи впечатление, че от министерството, които контролират Гербов, тези ревизии все пак бяха посочени Агенция Пътна инфраструктура, която е държавна структура. Смятате ли, че ревизиите бяха изчерпателни? Имаше ли нещо, което е премълчано? Имате ли подобни? Аз не съм чел докладите на министерството и общия доклад. Не съм го чел. Разбрах, че понеделник ще е наличен и ние след това ще го коментираме. Много през времето, знаете, тези две години работа в парламента сме изнасили много факти. И данни за злоупотреби, бих искал част от тях да ги видя как са отразени в тези доклади. Дали са отразени? Дали са отразени, да. Вижте, аз казаха сега, че единственото нещо, което са направили, е да преместят лампите от единия тунел в другия. Вече мишка става просто. Тя може би трябва да посветим цяло предаване на такъв тип теми, но аз съм се опитвал да влезна в по-дълбоките води и в по-така теми, които говорим за злоупотреба с голям ресурс. Строителство на пътища, строителство на магистралите е такъв тип тема. И затова ми се иска ние да не бягаме от големите въпроси. Как се харчат парите? Кои са фирмите, които се концентрира огромен финансов ресурс? Какво е качество на изпълнение на тези обекти? А смисъл на метката, неща, че това е политическа протекция. Са неща, които са видими за всичките български граждани, защото те се движат по тези пътища. Очевиден е, че резултата ни е добър. И аз и колегите в парламента сме поставили много въпроси към регионалния министър. Защо финансовия ресурс се концентрира в една фирма? Как се получават тези неща? Няма обществена поръчка по времето на управлението на ГЕРБ, която да не е ясно кой ще я спечели преди това. Тези неща трябва да се казват. Тези неща трябва да се казват как са довършени магистралните отсечки, как са довършени. Какви са реалните средства, които са разплатени за тях? Искам да ви кажа, че... защото е много лесно така да се говори. Само да се говори, казва, вие само си говорите. Mm-hmm. Ето аз с колегата Кирил Добрев сме внесли сигнал до прокуратурата. Къде сме коментирали? Как е възможно да изхарчиш 50 милиона за 30 дни, за да довършиш Марица, магистрала Марица, първия лот, например, за 32 дни да изхарчиш 50 милиона? Как е възможно да се случи това нещо при договори, които уж бяха затворени и уж нямаше да се актуализира цената? Да припомня ли, за тази поръчка, която вчера говориха, за поддържането на автомагистралите. Държавната предприятие автомагистрали. Април месец миналата година с решение на правителство на Борисов се дава до 100 милиона за рехабилитация на наистина участъци от магистрала Тракия и Хемус, които безспорно са за ремонт. Добре, но защо това не стане през закона за обществените поръчки? Да има съответното възлагане, да има съответния ред и надзор и контрол на изпълнението, това нещо, дадаха тези средства на държавната компания Автомагистрали, която играеше ролята само на една касичка, която веднага подвъзложи на фирми. На тебе 10 км, на тебе следващите 10 км, на тебе следващите 10 км. Как, кой и по какъв начин избра тези фирми?
как и кой по какъв начин приятен. Аз съм го написал в сигналата и чакам между другото про раздавателните органи и главния прокурор да свърши работа по тази история. Защото не може така да се харчи ресурс. Защото когато кажеш на български граждани, защото аз го намирам това за обиждащо към всички нас. Да ти кажат 100 милиона ресурс, ще го изхарчим по този начин. И всичките ще играем ролята на глупаци, ама то законът за обществените поръчки дава такъв тип възможност. Ето това е нещото, което вбесява хората. И другото, което ги вбесява, когато имаш такъв трагичен случай, не искам да спекулирам с него, но да не е ясно кой носи отговорност за него. Да не е ясно, като е подписан един договор толкова години, защо не се е случил и къде са отишли парите. Има ли значение дали е правителство редовно служебно? Това, който в момента носи отговорност, трябва да изнесе цялата истина. Тоест, вие подозирате, че част от тези 100 милиона са върнати на някъде. На къде? Аз подозирам, че срещу тези пари не е свършена необходимата работа. И затова съм си сложил подписа и съм подал сигнал. И както се дразни от друго, че не може огромни ресурси да се концентрират в едни същи фирми. Кои са тези? На кого са тези фирми? Ето сега последната поръчка, аз онзи ден коментирах, последната поръчка на това правителство на Борисов си тръгва. Не е осигурило финансиране, сега спорим, че осигурили са финансиране за аванса само. Без да осигурим финансиране за строителство на Хемус, но за сметка на това ще сложим изпълнител. Да го завещаем на следващото правителство. И то са един и същ изпълнител, любим на предишното правителство. Ето тези неща дразнят хората. И като видиш как се провежда поръчката, като видиш, че отстраниш всичките други кандидати, за да остане един. Сега, извинявайте, ма тези неща се знаят. Аз не казвам нищо, което не се знае. Целият строителен бранш го знае това нещо. И на това нещо трябва да се каже точка. Край. Тук нататък трябва да е ясно. Правилата, по които се избират тези фирми и контрола върху качеството и изпълнението на това нещо, защото това са парите на българските граждани. И никой не може да си мисли, че аз ви построих магистрали, аз ви построих пътища. Няма такъв филм. Добре. Строи се с парите на българските граждани. И това са големи неща. И чакам да видя аз докладите на подробния доклад, защото аз чух министерства, които не се споменах. Кои, например? Министерство на външните работи не се спомена. А искам да кажа, че ние преди да напуснем парламента, колегата Винен имаше един сигнал до прокуратурата относно поръчки и ДАНС влезна в Министерство на външните работи. Аз искам да видя какво се случва там. Да, относно определени информационни системи. Да, информационни системи, които се случват. Да. И продължава ли по същия начин Министерство на външните работи да определя кандидатури за важни позиции на България навън? Продължава ли тази практика? Защото помните, че имаше такъв тип случаи, които останаха така доста неприятни с смяната на генералния секретар, на кандидатурата на госпожа Покова. Да, с една изпратена кандидатура, да. Защото сега виждам, че има май за пореден път такъв тип кандидатури, които се предлагат. Искате да кажете за намека за Даниел Митов, че искам ще да бъде кажа, към ОССЕ? Ми искам да разбера това дали е вярно. Да го изговорим, защото зрителите надали са съвсем добре информирани. Тоест, има един слух, че Даниел Митов ще бъде номиниран за председател на българската делегация в ОССЕ. Това вече срока мина. Въпросът е дали е бил номиниран, дали не е бил номиниран. И вие нямате отговор за това? Отговорите за това може да ги даде премиера и министър на външните работи. Така. Надявам се, че тази практика да се договарят постове за едни хора, да се поемат договорки от името на държавата, защото договорките се поемат от името на държавата, защото и България беше изтегнена. Знаете за непостоянен член в съвета за сигурност, благодарение пак на една сделка. Ето за такъв тип договорки с националния интерес не бива и не трябва да се случва. Добре, сега към политическите теми. Утре е решителният пленум, на който ще определите окончателното подреждане на листите. Някой казват за... Чак решителен. Добре, чак решителен. В гражданските листи влизат, в гражданските квоти влизат много интересни лица. Аз казах Нона Йотова, жената до Богомил Банев, актьори, певци. Сега някой казва, ето сега това са послушковци, които ще изпълняват партийното нареждане за сметка на онези хора, които вярно, че много отдавна са в парламента и са депутати, но те са професионални политици. Как отговаряте на това? Румен Петков, между другото, който е бил заместник-председател на партията, горе-долу същото казва. Трябва да си дава сметка и за времето, в което се намираш. Сме намираме време на промени. Време, в което трябва да покажеш, че разчиташ знаците, които дават избирателите, българските граждани. И най-важното в политиката е да даваш пример със себе си. Mm-hmm. Да покажеш, че си разбрал и че можеш да се променеш. Не са малко политическите сили, които правят такъв тип ходове.
този ход беше направен с издигането. Не съм много. Беше направен с издигането на и подкрепата на кандидатурата на генерал Радев. И се видя, че той е успешен. Просто продължаваме този път. Богатство за всяка една политическа партия и нейната парламентарна група е наличието на такъв тип фигури и личности с ярка позиция. Uh-huh. И това е едно доказателство, че БСП не е страх и от различно мнение. Против, търсим при нас да има такъв тип мнение, защото решенията и начина на работа на парламентарната група никой не са задължавали някой от членовете да налага един и друг. Помним. Едно или друго решение и аз се радвам, че такъв тип хора ще бъдат част от българската политика и това може би е началото на един процес да се връща по-голямо доверие към представителите, които са излъчени на изборите и оттам към институциите, в които те участват. Има ли проблем с листите, имайки предвид напрежението в Бургас последните седмици? Сега, аз няма да скрия, че персоналното подреждане на кандидатите е въпрос, който неминуемо буди Видим. Напрежение. Вярно ли, че във Видин, между другото, са си направили отводи? Еми, не само на различни места има отводи. Това е нормален процес при едно подреждане. След това има хора, които може би не са така толкова удовлетворени от своето място. Всеки път има такъв тип движение. Нормално е, пак казвам, става въпрос вече за конкретни личности, конкретни надежди, намерения и така съответно може и да има разочарование в това. Важното е да се умеем да съхраним енергията, мобилизацията, която има в момента в партията. Аз съм убеден, че дори тези колеги, които в момента не са намерили място в листите, ще имат възможност техния потенциал да се ползва и в кампанията и след това. Последен въпрос, една минутка само, много кратичко, за съжаление, обаче въпросът е много сериозен, дано да се вместим във времето. Сергей Лавров в Мюнхен днес казва, че трябва да се сложи край на световния ред, доминиран от Запада. Вие солидаризирате ли се с подобно мнение? Сега така, като извадите едно изречение от някакъв контекст на някакво изказване. Друго, безспорно, света се променя. А сега да не говорим абстрактно и глобално за целия свят. Това, което лично мен ме интересува, нашата страна е част от Европейския съюз. Аз бих искал да видя Европейския съюз много по-обърнат към проблемите на хората и на обикновените хора. Бих искал да видя такъв тип действия, които да запазят и съхранят обединена Европа. Аз вярвам в Обединена Европа и вярвам в тази идея. Но тя беше доста вдъхновяваща на времето. А знаете, в времето в тези предизвикателства, на които е подложена, е поставят на изпитание. И бих си гледал съюза, в който ние членуваме. Да. Бих се простел върху целия свят и искам да видя тази промяна и в Европа. Благодаря за този разговор. Следващия път ще ви компенсирам с малко повече време, че днес времето ни много притискаше. И трябваше да изясните коалиционните отношения на бившите. Ще си изясняваме след това и с вашите коалиционни отношения, защото и те са много важни. Добре, благодаря за този разговор отново. Така се разделяме. Ще се видим отново следващата седмица. До тогава очаквам коментарите ви на Facebook страницата на правилното Офанзива по канал 3. Благодаря ви за доверието. We'll be right back.